Живеем в свят на болка, на скръб, на страдание, на убийство, разврат, огорчение и тъга. Живота не е такъв, какъвто искаме да бъде. Живота не е място, в което да живеем вечно. Днес си тук, утре те няма. Днес си жив, утре тялото ти лежи в пръста. Днес си добре, а утре не. Този свят е суета и гонене на вятъра. Но има живот, който е добър, който е лек, който живот е вечен. И този живот е Бог. Бог е истинският живот. Живот на радост и спасение. И в края на деня разбираш колко ценно е да си легнеш спокойно, да заспиш сит, да си здрав, да има хора около теб, семейството ти да е здраво и щастливо. И не, нямаш заслугата за това ти, а Бог, който прави да живееш в безопасност, в благодат, в незаслужена милост, в здраве, в финанси, в добър успех, в щастие, в мир. Всичко това е дар, дар от Бог. Бъди благодарен за всичко, което имаш и за онова, което Бог има да ти даде.